tak wyciągam. Nie, mój. A my się też opanakę nic nie pamiętam. Dawaj, dawaj, cipi. Kisielna. Mój. Bitches. Да. Гледам две опашки на тебе. Ех, мак. Аре, чекпоинт. Давай. Чекпоинт, че, аре. Пак ли? Играта е пълна с бъгове. Стига. Пълна, да. Мам, бичес. Няма. Стига е! Как ни настави броня? Заляваме, като ще умре. Уааа! Кога направи то селя, че му са боли, бе? Да. Де там стигна? Аз сега да слезам. Ще погоми върху тя. Чакай, на къде сме? Горе. Какво направихме? Чакай, как сме към тяли покрива? Не знам. Доста по-нагоре. А, но сам бе, ето го. Сте ми броничка. На вас, Майлен. А пак крадък. Броничка. Аз не ли откраднах? Давай, как? Кръжбак. О, тук е срутвания, да. Много бък. А! Оттам ли трябва? Ам бък ни е пичага. Нямам патрони на автомата. Сига е! Мислях, че съм го убил. Той не беше само той, той е пръвта пеше. Тук съм. Ех, май. Ма то принципно, тук ли трябва да се качим? Не. Какво става, хора? Тежко е. Ей, парзалка ли е? Ели то са те наде. Да първи ли умра, бе? Хайо Мусолини ли е? Хайо, куда? Напълно, няма Мусолини. Само си имаме. Махи са! Махи са, бъй! Да се пани тяло. Сега тримата ми мога да убим. Сега чек. Марка! Еле!
Please. Още ли нагоре сме? А, не. Бас, как се противи? Ще дам ред. А така сега, ако може да скочим на късърно. От към е стъпо, което е невидимо смисъл. Защо не съм направил да се излече? Значи ти за хелта, не? Да. А, тактиката е един да блъска друг да се кажа. Иначе няма проблем. Или тук е те горе. Чакай, сега къде сме? На две места. Абе, или ни падат от това? Месич. Аз така си намерих едно място, но не знам дали ги бъдат. На тъс арматурата. Ама там трябва на другата арматура. Те ще се стрелям. Ма къде са? Виж къде трябва ти? А, рай контрол. А, той така има. Там как да стигнем, бе? И то тук можеш на компютъра, нали? А, така е! Виж, Ленца! Нещо ли? Ти ми... А, те с моца катерата. А, бъгват са! То я се бъгнах. Не могат ли да се качат там? Давай, да. Last man standing, пак. Втори епизод. И Хикса. А, то сме пита дали харесвам Бърхън. Ех, майк. Много добре. Нямаме патрони на други оръжия. Нямаме права, нищо няма. Ами отиви да активираш компютъра той докато се би с тия следи, аз знам. Те се бият с нем заради мене. То до тебя там. Сигурно той чекпоинт ще напусне сега, ако отвориш компютъра. Значи един педерал следи, веднага мръдна. Трябва да има... Как вечеря по толкова часа, бе, брат? Колко часа? Сега е. Сега бе вечеря сега. 3 без 10 ли е? Това си вечерята, бе. Той даже трябва да е по-назад с времето от нас. По един час може ли? Вау!
Пастър, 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 къде, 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 бе? Къде си, бе? Къде си, бе, мошо? Надолу. Какво е? Аре, бе! Като бок си! Давай, като бок си! Денува ли имаха? Само денува ли? Това е бъдещето си, че денува не е проблем. Али е нуво? Денува. Още малко, айде. Буствай. Удари по квадрата. Тоска, ти научи ли има на армора? Заключа си армора с катинар. Last man standing. Да, да. Тежко е. Мам. О, кралицата се хванали. То с нея ли ще се бием? Не спомням как беше. Или тя стане то на първата част, май. Събихме с нея. Искаш да кажеш кампанията? Даре на кампанията. То с нея ли? Да. То е, да. От кампанията. Не ли те? Да. Давай, да. Ангурида. Да, да, да. Щупене. Тоест, така е Андрик, не е че. Да, да, да. А, готови ли сме? Ние си капчи. А,